Здравейте хора на YouTube, аз съм DBG Pro и днес ще снимам клип на играта Apple Shooter. Да започваме. Обезглавих човека. Тук при мен са Random Games, BGHG и Bugs Bunny. Ай, не мога да целя тъпата ябълка. За малко. Така. И не. Отново. Тук съм гола вода. Не. Така. Два пъти подред. О, е! На 35 метра далечина и не. Абонирайте се за Random Games, BGHG и за Bugs Bunny. За теб? И за мен де. Абонирайте се за мен, харесвайте. И... Земна монтажката. Надявам се, като път О, стомаха. За малко. Така. Ако успея да направя 7, ще приключи клипа. Стигнал съм до 5. И аз преди малко стигнах до... Там където слънце ни огря. Добре го каза. И... Ооо! Това беше от мен. И чао, дано клипът да ви харесал. И